For the gap, make it snap. For the gap, make it snap. That's the way we did them. That's the way we did them. For the gap, make it snap. That's the way we did them. Stole your bitch, what the fuck you finna do? I sent one of my shooters and he handled your whole crew. Get a clue, I see the devil standing in the mirror every day. What the fuck I look like, scared of you? Fuck boy, get a grip. Wanna be gripping all up on the Glock. Shawty you be gripping all up on my cock. Looking like, oh my god, I'm shocked. I'm a goddamn Mac, and you boys look like a wreck. I just fucked up on my bitch while I'm thumbing through a check. Yeah. 20s, 50s, 100s, anything you'd imagine. It's just music money, bitch. Think of when I was trapping. Красота. Взимаш малко наравне вътре. Даже има антифриз. Значи сега трябва да махнем. Това мисля, че е бензинови пари. Тук влиза единия вакуум. Тук на дросела също. Влиза тук. И тук всички тези работи трябва сега да ги разкараме. И ако нещо, ги върнем. Въпросът е... Ма да, ние като го изолираме. Какво стане? Той излезе той. Скъса мъркоча. Защо е скъсал? Скъса. Вижка. Вижде, ще го изкараме после. Сега от тук тос. Току-що план ще върнем всичко на обратната пропадна. Добре. Лез. Сега, да пробвам той някакси да го изкараме. Тъпотяло тук. Малко. Завъртяш за? Да, готов е. Давай. Ще прави ли ремонт с клещи на топ мастер, къв майстор е? Уху! Се издумках. Трябва тия ги махна, защото пречат. Тази помпа никога не работи. Ма за да свалим тази помпа трябва да дадем кота на крик. Да е влява долу. Не може да отим да вземем крик. Не, за сега ще ги оставя така. Даже мисля да ги отрежа. Не ги грижи, бе. Кой ще ги правя? Грижи, бе. Ще ги отрежа. Не, моля се. Тържат. Моля да не грижи, бе. Пръстчето. Калното пръще. Брат. Е този клип. Много ми ще ме търсят. Но. Като цяло... Добре. Щита са. Тук обаче то снимай няма излизане. Аз го дръпнах просто и той излезе. Игра за голф, човек. Така. Малко си позаспал. Да. Леко тук само затвори очичките. Леко. Айде. Питам, дали иска нещо от магазина, трябваше да му кажа около 10 000 лева да може да разбим проекта. Кое, къде, как, защо е? Да, ако успееш да видиш, аз съм трамвай. Всичко се вижда, човек. Добре. Така. Добре, разкачихме общо 3 сензора. Колкото трябват. Колкото показаха на клипа. Добре. Най-лесно, знаеш как се вадите без да ги късаш? Как? Е така. Тук.
Майка ти, да живе здрава. Оп. Тъй. Тук има още едно. Да държи здраво. Сигурно от завода. Така е излязло. Да. За сега ще ги оставя така, да може да им нацепа болтовете вътре. Сега тос е откачен. Даже е нацепен. Що мисля го смина даже. Ще взема ни силиконов. Синичък. Да! Спортен. Спортен. Ей, той. Той идва тук отдоле. Отдоле. Да махне ли той, да ни пречи. Ще го махне. За малко. Може. Така. Тук това сензор. Така. Ей, тук отдолу идва. Ни влиза в ей това, което също трябва да затапи. Добре. Надоле. Оп. Добре. Your car, your rules. Тук знаем какво правим. Айде. Махнахме топ мастера, изкарахме тотала. Тоталщата. Тарарадам. Опа. 400 плюс коня. Добре, значи махам това Добре. и изтича вода с масло Да, така. и после махам клапана. Добре. И с тея стана. Само че сега... Оп. Айде. Айде. Ко правиш? Оправихме се. Оправи се? А сега с какво ще го запушим там? За сега с нищо. Добре. Просто ще го взема и вкъщи между другото имам един лист алуминий. Идеално. Ще си начертая. Може да стане. Другото виждаш ли го? Не. И нагоре, по средата, вдясно. Извай, да. Ние са ковалим. Егер клапан. Това се води комби. Добре, извинявам се. Комби вал. Не. Не знам на български как се казва. Не, егер клапан. Ей. Сега. Чекай, не приема. Вземи резачките, защото тя нож. Това по-лесно ще е. Тънък е кабела. Ай, няма връщане назад, да знаеш. То, виж, откъде има ли връщане назад тук? Има, ама... Има. Чупим главата малко. Той, сега го махна, ще мога да го дръпна нагоре. Добре, чакай. Не. Ей така. Ей, тъй се маха. Тъй, добре. Оп, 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 оп. Дай, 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 дай. Аре! Чакай, бе. Дай. Оп, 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 оп. Има разкритие. От тук го виждам. Яба! Я чекай малко. По принцип няма ги ползвам, Милен. Не мраз да режем. Лечо не правят. Не мраз да режем. Да знам сега, какво са мъчите? Дай, А, режете. виж как го отряза. Давай, после ще го дрежим. Да. И от тук ще го дрежим. Ето, айде. Айде. Какво са мъчите като грешни дяволи? Ице, мани ги тези гребни, давай тук да правим сервис. Слушай, Щехме да блъснем някаква котка. оцеля? Оцеля, между другото. Оцеля, сега без да иска оцеля. Сега да. Не може да се махне. Аз някак се тъй. То, тук ти е проблема.
Не Ти е е то. проблема, изкриви го. И ще мине. Само че Разбираш виж, ли? трябва да мини по тетос. Да, разбирам, че трябва да мине по то сама. Ей, тук е това тя. Ако го напъна малко повече. Сега мина от тук. Ама... Ей, тос трябва да мине. Добре, да я откачим това просто. Той виж лесен е. Добре. Или ще скъсай той. Водичка. Ох, не е добра идея. Май е добра идея. Добре, излиза. Добра идея. Шикар. Един и същ. Оп. Чакай. Чак. Оп. Чак. Ип. Какво е това нещо да ти скара, бе? Ето кост. Голямо черно. Чакай, тук. Оп, айде. Чак, казваш. Оп, айде. Опа. И баба майка. Не знаеш ли? За буклука. Чиста работа. Да. Знаеш какво се каза хората? Не. Не беше. Давай, бачо, ти си. Екшън. Значи... От тук вече валко ми няма. Тук валко ми няма. Оставихме директна връзка за спирачките. Чисто нов път директно към колектора за рециклиращия клапан. И чисто нов път за горивния регулатор директно от колектора. Ето ги двата. Остана да сложим резистори на трите сензора. И тук. Да махнем помпата. Какво друго стана? И да затапим. И оня клапан там. PCV май се казваше. Тук. Да се затапи и там и май колата е готова да се пали, да се види, че няма да заработи. Да обобщим, че го дигнахме на крик, защото не можем да махнем помпата. Ей та. Къде е, бе? Малко по-дясно. Къде е помпата? Къде беше помпата? Ето бро. Знаеш сега какво виждам? Какво? Че пак няма да я махнем. Що? Защото да не е човек. Как да я махнем? В смисъл? И тая планка как да я махнем? Тя се удря в... Добре, чай сега. Махам тоя маркуч. Агент. Ай. Ей! Сега ще ми купуваш течност. Само това. Тук има някаква друга букса. Останала в небитието. Да, имаш там една постоянно беше откачена. Оп. Това май трябва да се стисне, бе. Знам, обаче не става нищо, човек. Що? Вчера знаеш колко стиска. Той излиза. Кое е за? Не излиза ли? Луд. Дочупи го. То щипката е отгоре, май е. Не бе. Луде. Чай да го дръпна отгоре, Маркуча. Може малко. Чакай да го бе сам кажи. Тя, знаеш какво? Какво? Знаеш какъв е проблема? Не. Проблема е, че тъпата ти планка се е изджаскала някъде и е осукана. Може да. Тя като беш не са колада. Може и помпът да е взела демидж, между другото, не картера. Може да. И след сумати премеждя, помпата падна. Трябва да почнем сега да тапим вакуумите. Те се прави като професионалист.
И това е временното решение за затапка. Едва влиза. Старче, механик Йовов измисли схемата как се слага резистор. Дай ми някой тънка отверка. Миренчо, изкарай спи. Утре ще хубава Варна. Става, май. Идеално. Става. Сякаш е излязъл от завода. Да. Всички резистори са готови. Тук е единия. Тук долу двата. Вакуумите са затапени. И тук имаше. Антифриз може би няма. Но вода с масло има. Това е свързано, това е свързано. Това е свързано. Тук е затапено. И сега ще сложим акумулатора и ще я запалим. Айде да видим. Айде да видим. Кое слагаш първо, бе? Ами, теоретично... Не ли си механика, бе? Да, бе, обаче, всеки път го забравяме. Да. Мен питаш ли му? Едно, две. Нищо не стана. Значи оцели. Така. Дори няма да ги стягам. Няма нужда. Дори няма ги сега. Дори няма да ги стягам. Я виж, тя тя фарове седат, нали? Да. Добре. Файн! Да. Газ има ли? И бързо включване вкъщи. Трябваше за клапана да направим ето тази тапа. Това е гарнитурата на клапана. И става и така. И сега ще го затапим и ще пробваме да запалим колата, да видим дали върви нормално. И гражданската. Айде. Планката я сложихме, обаче единия болт е малко така. Трябва да разширя дупката. Сега ще пробваме пак да запалим и да я покараме да видим. Интересното е, че няма чекове. А колата няма софтуер. Айде да тръгнем. Да видим поне дали ще движим. Личи си, че не е мърдан на доста време. Да, представяш да му дам газ и да гъмне оная планка, която сложих. Според мен ще изплюи един болт, който не е влязъл като хората. Така си мисля. Като цяло се държи на положение колата. Доволен съм. Колата върви. Да. Очаквах, че може би ще излезе нещо. Не бий чекове. Да. Усетих, че тръгна да набира, докато компютъра не спря. Искаш да кажеш, че докато не стигне оптималната работна температура, това нещо не може да му таковаш. Да, аз като набарях настройките, имаше максимални обороти при определена температура. И я го направих до 85 градуса, да я надвишава 3000 или 4000, забравих колко. Ти да видиш този вак. Не, да, на място не трябва да се форсира, защото нали има лънч контрол. Но като дигни... Да, аз съм го направил и под 5 км в час, да не може да се сфорсира пак. Добре, изфорсирай сега. Демек сега. 10 км. Ето, файн. Добре. Я да видим нещо. Има ли да тече? Там не тече. Там, как сме там?
Добре сме там. Я дай тук. Файн. Ай тук. Тук е файн. Тук отстрани. Я чакай да видя ясно. Да. Май е файн. Май е добре. Там отзад не тече. Добре. Моля? Намерих щитата. Сериозно? What? Тя е паднала като сме тръгнали сигурно. Не бе, беше тук горе, бе. Светограма, аз мисля, че говоря за болта. Поехали. Добре, я си ходим.